Здравейте от Агрокари! Ние ще ви покажем един биологичен начин как да се справите с акарите по вашите растения, в случая по краставиците. Това е така наречения фитоселус пирсимилис. Това е хищен паяк, който се храни изцяло с акари в възрастна форма и в по-млада. Как се извършва поставянето? Като се получи това шишенце, което вътре съдържа 2000 индивида. Бавно се развърта така шишенцето, за да може всеки един паяк да попадне равномерно по материята, която вътре е поставена. След което шишенцето се отваря и вътре може да се видят и паячетата. Те са изключително миниатюрни, може да се види някакво движение, ето ги по гърлото. Виждате колко са малко като размер. След което с шишенцето се хваща и се разсипва листенците. Въпросът е да се поставят на максимално много места, като най-много концентрация трябва да се сложи там, където виждате, че има най-много нападения от акари. За още информация следете нашия канал.